Здравейте хора, вие гледате първият епизод на Микрофонът е ваш. А сега ще научим повече за талантът на Станислава Петрова. Здравей, Станислава. Здравей. Започваме и как и кога откри таланта си? Бях много малка и просто започнах да пея и така се развивам вече професионално. От кога се занимаваш професионално с музика? Професионално се занимавам с музика от 4 години. Печелила ли си награди и какви са те? Индивидуално за сега не съм взимала награди, но иначе пея в група и там сме взимали от първо до трето място награди. Кои са хората, които те подкрепят? Това са моето семейство и моите приятели. Какви стилове музика слушаш? Слушам поп музика, малко беги рап и метал. Кои са ти любимите групи и изпълнители? Имам много любими изпълнители и най-много от тях, може би, харесвам Джейси Джей, Деми Ловато, Кристина Агилера и Адел. Коя ти е любимата песен? Нямам точно определена любима песен, защото съм много. Какво е твоето хоби? Да купонясвам и да пея. Как мислиш, че се развива за напред? Като за начало мисля да завърша музикалното училище тук в Стара Загора и след това мисля да запиша висше образование отново с пеене в София. Харесвам Природата, харесвам песни, които имат смисъл, харесвам позитивно настроени хора и лъчезарни. И да, това харесвам. Не харесвам лицемерите, определено, двулични хора и тези, които се мислят за нищо повече от някой, а всъщност не са. Живея за? Живея за момента и ден за ден. Музиката за мен е? Музиката за мен е всичко. Сега ще ни спееш ли нещо? С удоволствие. We claw, we chain our hearts in vain, we jump, never asking why. We kiss, I fell under your spell of love, no one could deny. Don't you ever say I just walked away, and I will always want you. And I can't live a life running for my life, I will always want you. I came in like a wrecking ball, I'll never hit so hard in love. All I wanted was to break you on, all you ever did was wreck me. Yeah, you wreck me. Това беше всичко от нас. Ако ви е харесало това, което правим, моля, абонирайте се за канала ни в YouTube. А кои ще са ни следващите гости? Това ще остане в тайна. Чао за сега!